Аз получих това, което очаквах. Целият екип, който фирмата изпрати, работеха стегнато, без разтакаване, а това води до спазване на срокове. Казвам се Ганка Павлова, пенсионер съм. Предстоеше ни да направим външна термоизолация на апартамента в Лозенец. Много бързо, лесно и адекватни отговори на всички въпроси, без заобикалки и с доста внимание към въпросите на клиента. С термоизолация, която беше направена с вишка, тъй като апартамента е на втория етаж. Целият екип, който фирмата изпрати, работеха стегнато, без разтакаване и без излишни комуникации помежду си. От типа къде ми е това, може ли да подадеш онова, а това води до спазване на срокове. Коректност. Много положителен, т.е. аз получих това, което очаквах. Коректна фирма. Няма съмнение, да. Даже вече го направих, но и тепърва ще продължавам да препоръчвам фирма R Строеремонти като коректна и професионално работеща.